Пуснах няколко клипа в YouTube страницата си, говорейки за, кавички казано, Методи Стоянов. Може би не знаете кой е той, защото в YouTube той се води като Методи Official и Дейви Music. Един индивид, който от дълго време прави песни, които са с християнски текстове, но нямат нищо общо с духовността. Може би се чудите, за какво става на въпрос и за кои клипове ви говоря, защото само преди 24 часа си направих този YouTube канал. Говоря за ето този клип. Знам, че може би съм ви станала антипатична в очите вече, защото едва ли не сме превърнали TikTok в съдилище, в място, където... За ето този клип. Здравейте на всички в TikTok. Това видео моето днес е включвано и свързано с хвалителят. За ето този клип. Моите деца са щастливи с семействата си. И този клип, който само преди 2 часа го публикувах. 300, 200 или 300 Тук човека. този клип е качен от Facebook страницата ми, Facebook профилът ми, където съм била, се включила на живо. Но исках всички в YouTube да чуете всичко това, което говоря. Да, може би не знаете за кой човек всъщност искам на всички да разкажа. Това е един индивид, който от дълго време се представя за християнин и посещава християнското общество по градове и села. Сега ще намеря някои негови песни и ще ви покажа, за да разберете по-точно за кой човек става на въпрос. За ето този Методи. За този Методи Official. Или, както е истинското му име, е Методи Стоянов. Мисля, че всички го познавате, защото той е известен тук в YouTube с неговите чалки песни, които са под християнски текстове. Това са едни песни, които нямат нищо общо с християнството. Този човек до такава степен е развратил християнската музика. И чрез това е паднала толкова много духовността помежду християните. Защото този човек е подвел доста много народ подире си. Този човек, смело мога да кажа, е самото олицетворение на Сатанаил, на самият Сатана, който по същият начин действа и Методи. Сатанаил е 1/3 част от ангелите на Бога. Е манипулирал, казано, и се вдигнаха против Бог. По същия начин и този Методи Official или Дейви Music, както го знаете, който е всъщност истинското му име, е Методи Стоянов. Този човек не е християнин. Този християнин само се подвизава с това име, криейки се под името на Господа Исуса Христа.
Пейки той своите си песни, представяйки се за това, което всъщност не е, той живее двойствен живот. Живее един живот, който е богохулствен живот, мерзостен живот. Този човек е мерзавец. Този човек е прелюбодеец. Този човек е гей, който живее и до ден днешен с Ангел Ангелов. Ще ви покажа тяхна снимка, защото този човек от дълги години с него е в един дом, живеят като мъж и жена. Ще ви разкажа много неща за този Методи Офишъл, който се слави в YouTube с неговите чалга песни под християнски текстове. Ще ви разкажа как този човек разпилява семейства, унищожава връзка между мъж и жена. Ето това е Ангел Ангелов с него, който му е като мъж. Той му е мъж. Може би сте виждали този човек. Той навсякъде с него ходи. Той така не се движи с собствения си син, Дейвид. Той така не се движи с плътския си брат, Ангел Стоянов. Той така не се движи с собствения си баща. Както се движи с този Ангел Ангелов, който му е на него мъж. С него ходи в Англия, Белгия, Холандия, тук в България и живее с него в Германия, която с тях се намира и още една жена. И тази жена не е чиста. Тя се казва Нанси Асенова. Този човек, ви споменах, че разрушава семейства. А самият той не е годен за жена. Това е човек, който е воден и изпълнен с духът на дявола. Дяволът навсякъде е посял злото в този свят. Дяволът е този, който не обича хората да се имат и разрушава семейства. Разрушава приятелства и така нататък. Самият този Методи Офишъл или Методи Стоянов е олицетворение на дявола. Дяволът, който го държи в ръцете си като марионетка и му дърпа конците. Този Методи Офишъл, който вие знаете, с неговите прочути песни Чалга, е разрушил семейството на Яшарка, с която дълги години той е пял. Имат дори и албуми и песни. Но след като жената се осъзна и разбра, че той е гей, поиска си прошка от мъжа си и се върна отново в семейството си. Следващото семейство, което беше разрушено, е на Елена.
Този човек не е разрушил само собственото си семейство с Асия, майката на Дейвид. Той е разрушил семейството на Яшарка, на Елена и на този ангел Ангелов, с когото в момента живее. Жена му се казва Диана Димитрова. Жената, която ми писа и каза доста много неща, от която научих, че наистина Методи Стоянов или Методи Офишъл е педерас. Чудно ви е на всички защо така говоря. Ще ви кажа. Аз съм християнка от 14 годишна възраст. 75-та година съм. На 49 години съм. Сега. На 18 години аз се ожених за бащата на децата ми. Семейство попаднах, което не е християнско, докато моето семейство е християнско. Ожених се за него по природа. Не е чак толкова интересно. Тези неща, които ви казвам. Но искам просто да имате в себе си нещо, което да ви разясни случая. С бащата на децата съм живяла много лош живот, но никога не съм го показвала. Човекът е светски човек, човек, който си живее свободно, без задръжки. Той си ходеше по жени, прелюбодействаше и аз търпях заради децата си, за да ги отгледам и за да ги изуча. И в един прекрасен ден аз се запознавам с Методи Стоянов. Запознах се с него по Фейсбук. След като се запознахме, мина се не знам точно колко време, и съпругът ми намери месенджера, с който си пишехме с Методи Стоянов. Методи Офишъл. Споделяхме си с него много неща. Съпругът ми видя тези неща в месенджера. И от тогава започнаха